Проектът се осъществява с подкрепата на столична програма Култура. За да не пропускате нищо от това, което правим, последвайте ни в социалните мрежи. А ако искате да ни подкрепите, можете да го направите на RACIOBG наклонена черта САПОРТ. Здравейте хора! Вие сте с втори сезон на ДНК. Рацио предаването, което среща световете на науката и културата. Ако сте гледали първия сезон, знаете, че аз съм Васко. Ваше водещ. А ако не сте, отидете в YouTube и го гледайте. Днес на гост ни е един човек, когато имам удоволствието да наричам и приятел от доста години насам. Говорим си за фотография с Иван Шишиев, човека зад етюдите на София. Здрасти, Иване, добре дошъл в нашото студио. Малко ми е странно в такава обстановка да те приветствам. Обикновено все неформално си разговаряме, но ето сега за пред публика един път да ни се посмеят малко други хора. Така се случи. Така се случи. Я кажи, а, това може би много хора не го знаят, не знам дали си го разказвал, обаче ти не си завършил нищо свързано с фотография, ти завършил богословие. И какъв е пътя от богословието до фотографията. Не, хората те познават като човека, който снима тюдите на София в крайна сметка. страницата ти е супер популярна. Мисля, че може би няма друга толкова популярна страница за снимки. Поне не и за снимки на София. Може би прием, в Тутракан си имат нещо там еквивалент който местните хора си го следят. Но... И, имат къщата от Тутракан. Къщетата от Тутракан, да. Но ти си тюдите на София, страницата ти е добре позната, всички те познават като фотографа. Ти изобщо как стана фотограф? по една голяма случайност. А, но за да го разкаже, трябва да мина през а, един великолепен френски писател на име Жан Жуние. Mm -hmm. Не знам дали си чувал за него. Той е започнал да пише в затвора. Така. Когато един негов приятел тръгва да пише писмо на жена си в Рими, той просто казва, бе, аз мога по-добре да го напиша, така започва. От една страна, започва Започнах да се интересувам от наистина от малък. Спомням си една година, тъй като съм от село, не съм от София, obviously. За това ще трябва да те питам малко Да, след малък, това ще пак. бъде отделно. Отделно ще си говорим за това. Но си спомням с парите от Сурва, когато като малко Сурва каче ходих да преджобвам... Роднини. <рък> <рък> не само роднини, цялото село. А, така. <рък> Минавах и се връщах някъде с добяда заедно с... Парите и всъщност а, си взех един фотоапарат лентов, с който снимах козички, пчелички. И е толкова с, мила картинка всички, в момента всичките, в съзнанието ми. Да, всичките, всичките останали <laughs> неща, които заснемах там, но после зарязах фотоапарата и дълги години не се занимавах с това нещо. До mm -hmm. един момент, в който се случи така, че един приятел по това време се занимавах с публицистика. И за списанието, в което работих, един приятел просто фотограф започна да снима и аз виждах как просто той не се справя, не се справя, не се справя и просто казах чакай малко, аз мога да се справя по-добре. Започнах. <почнах>. Аз надях да кажа, че си бил в затвора и също в затвора си започнал след това въведение. Те да беше така, защото, за съжаление, нали, Жан Жуни е един много интересен персонаж, гей, mm -hmm. така че да се надяваме, че в затвора не съм влизал да ми се случват такива неща. Ти ще кажеш. Да, <ръй> както и да е. Иначе, фотографията е нещо наистина специално. <ръй> наистина е един изключителен начин на документиране на нашата реалност, в която се намираме, на проекцията на човек, който вижда света през собствения си поглед. Добре, ама киното също е такова, литературата също е така. Ние с теб. Не знам дали си спомняш, когато се запознахме преди доста да. време, всъщност се запознахме в една колаборация, в която пишехме статии. Да, между другото, писахме върху Срама слепота. Лъвкрафт също. Лъвкрат беше също за жесток Лъвкрафт и до и днешен до все още през усе, като се събужда <laughs> ми става малко ами да. странно. Защо не се насочи към някой от тях? Защо точно фотографията. в Практически всяка форма на изкуството можеш да изразиш себе си. Случайност ли беше, че избрав фотографията или. От една страна случайност. Виж, специално си стиодите на София си беше абсолютно случайност. Mm -hmm. Започването, тъй като никой съм мислил, че се занимава с това и снимките, които правих си бяха буквално за мен. Лично, употреба, само на приятели ги показах и де-факто приятелите ме накараха да започна нали, този интересен проект. И така тръгнах. Почнах наистина се занимавам с фотография, буквално след като създадах този проект. Наистина по-сериозно, с огромен ентусиазъм. А ходил ли си някъде в школа, училище, имаш ли си ментор? Как един човек изобщо научава фотографията? Достатъчно ли е да ти идва отвътре? Ами истината е, че ако ти не го умееш по някакъв начин и да ти идва отвътре, mm -hmm. който идея не може да те научи да бъдеш фотограф. Защото самата воля, която определя фотографа, е такава, че ти трябва наистина да дадеш 100, 150 000% от себе си, за да може да се получи каквото идея. Mm -hmm. и, и самата тази основа, и дори да отиш на фотографски курсове, те ще ти покажат ето така. Ще ти покажа, примерно, използвай Lightroom, използвай Photoshop, нали, след това просто обработка. А всъщност фотографията е не учене, фотографията е една огромна практика, която трябва абсолютно всеки ден да я използваш, абсолютно всеки ден да излизаш, да тръгваш, да търсиш. Фотографията е изключително трудна. Нали, може би винаги странично изглежда, че фотографията е наистина е една от най-лесните професии Из, излизаш. Примерно снимаш дадена сватба, всички са усмихнати, прас, прас и си готов. Викши, то е лесно. Те хората и са да. се усмихват по сватбите и Именно, са пияни, да. и танцуват и са щастливи и така Именно. нататък. Но всъщност не е така. <сък> Аха. Ти трябва да учиш точния момент. Дори, в, дори когато ти позират, пак трябва да учиш точния момент. Много е специфично, много е приключенски да се опиташ да, нали, да хванеш, да намериш това, което наистина да привлече хората. Добре, да, ти наистина можеш да снимаш много неща. Ти си избрал да снимаш София и нейния не облик. Какво, какво София ти е най-интересно? Защо? Айде, не защо София. Ще стигнем и до защо София. Живееш в София, предполагам, че това е причината да е. Защо София? Основно да. Но и трябва човек да си да обича града в който живее, за да може да направи каквото и да е. Добре, а кое е хубавото на София? Как защо примерно не избра да снимаш обратно животни, да кажем? ти етюдите на София снимаш, улици снимаш, сгради и снимаш, залези понякога, снимаш и птички, и пчелички понякога, можеше да бъде изцяло насочено, например, към животните в София. Ето ти нещо много интересно. Мравките на София, нали, вместо етюдите на София, там да ходиш да им търсиш. Това те шатаме доста Доста интересна идея, Подхвърлям ти не Някаква мравка, преминай се. Трябваше да ги дебнеш, ето, нали? Казваш да. практика, постоянно да си търсиш къде Абсолютно. има мравки. Е, кои са твоите мравки, в крайна сметка? Моите мравки, нали? В случая голямата мравка, да кажем, царицата мравка Аха. е София, която малко или много е един различен град. И този град не, е, не той, той има един център, който обаче не е толкова определен. До голяма степен, да, хората обвиняват бомбардировките, бла-бла, след това комунизъм ще обвинят. Истината, е, че София просто няма обособен център, защото ние сами като българи така сме си го направили, да mm -hmm. няма такъв център. И, въд, и в този, дори този център, който съществува по някакъв начин, той да бъде с архитектура от всякакъв тип. И тъй като София е един такъв различен град, ти също трябва да откриш красотата в този град. А той е една много особена нишка. едно си стъпил върху един тънък лед mm -hmm. и е много лесно да бъдеш провокиран и да пропанеш вътре. И да, да видиш цялата грозота, да видиш колко в действително се мръсно и гадно и как хората се псуват взаимно на, на, от колите. Някой изкарва, примерно, <laughs> както се случва често, вече явно. Uh, гачни ключове и почна да се на насред пътищата. Много е лесно да, да видиш още София. Аз лично съм избрал да видя красивото и да, и да ходя точно по този тънък и да си обяви една малка война срещу останалите, които казват да, да, ема, той е град, за нищо не струва, ето имаме uh, Запада, който е изключителен красив и ние трябва да бъдем като него. Нали, трябва да създадем едва ли не такъв център. На който да бъде едно към едно с Запада. И тук не бих се съгласил. Защо? Защо? София си е точно София, защото е такава. Дори ако ние тръгнем по някакъв начин да копираме изцяло Запада, Накрая ние ще станем копия на Запада. Тогава какъв е смисъл да съществува София? Добре, София е много оригинална, София е много интересна. Изисква ли, казваш, има една нишка все пак на, на красота, един тъна клет, каза, по който да ходиш. Изисква ли усилие да забелязваш това, което е красиво в София? Някога, Изисква да. ли всеки ден ти да... едва ли не да тръгваш като, каза бунтовник, борец като и на Обер Камил на градската фотография и да напукна всички гадни неща, да ходиш и да откриваш това, което си заслужава? Или понякога тя ти го предоставя на готово и се разкрива така удобно пред теб? Също си отговорът е и да, и не. Защото mm -hmm. ако понякога излизаш и София, просто си се открива. Рано сутрин няма никой, изведнъж бавно изгрява и ти виждаш, се чувстваш се като, а, като цар в началото. Нали? И, и сякаш е който пее, нали? и после и е Джон. <си> Чакаше от Джон центъра на и, София, докато заедно с, с, с Хан, Симър и Ди Оркестър. <си> да, а, също да. А, понякога се случва <си> това. Понякога трябва да излезнеш, да търсиш особено ето един март месец, който си беше изключително студен и често казвам неприятен месец беше тази година. Наистина трябва да се вкараш в... с цялата си воля, да излезеш и да търсиш красотата в този град. Mm -hmm. Защото понякога той е просто сив град. Хората могат, особено през един такъв март, 100 да бъдат много зли. По-сърдити са от нали? се, Да, по Като чиста баба Марта. И трябва наистина да излезеш и да го откриеш. И вече пак тръгваш. Дали ще бъде някакъв прозорец. И отвътре ще има някои от mm -hmm. Говорим за най-тривиални неща, дали ще бъде нещо по-интересно, като, примерно, музиканта, който нали, свири и до него деца, които си играят, нали, това си е абсолютно градска среда, и всъщност ти излизаш с идеята да намериш нещо. Нали, има едно нещо като нали, идеята за лови мига и за случайната фотография да. и смята, че няма случайна фотография. В момента, в който ти излезеш навън, mm -hmm. ти вече си с някаква цел. Снимаш фотоапарат с себе си, това означава, че ти вече излизаш с цел, да откриеш нещо в този град. Да, случайна фотография ми звучи много странно, защото момента, който запечатваш, трябва да е много дълъг, за да ти позволи да го видиш, да извадиш фотоапарата, да го заснемеш Дана. и да имаш кадър, който да върши работа. В тази връзка, между другото, аз никога не съм се занимавал с фотография. Най-близката ми... Най ми дейност до фотография е една странна Instagram страница, която си направих преди време, в която снимам и слагам пръста си отпред пред камерата и закривам половината неща. Изглежда като просто грозна, ужасна фотография, но вероятно дори да не се опитвам да го правя нарочно, ще постигна нищо повече от посредственост. И си го нарекал е селфи Васко. Та, ами не, каза се фингър фотографи, очевидно, но не е това идеята. Идеята ми е следната. А, колко. Ти очевидно имаш набито око, нали, за тия кадри, обаче, все пак, за да, за да снимаш това, което искаш да снимаш, от първия път ли се получават нещата? Колко пъти снимаш едно нещо, за да извадиш от него една снимка, която е много добра? Защото аз си представям, че някой път трябва да направиш 150 снимки на едно и също нещо в един и същи момент, там, Штрак, штрак, штрак. и просто да, да потърсиш кой кадър се е получил. Събота, начало, когато, се... mm -hmm. когато започнах, всяка една снимка им беше много яка. Това въпрос. Снимам и веднъж и казвам това е страхотна снимка, аз повече няма нужда да правя. Като всяка в интернет. Именно. После вече, когато започнах наистина да снимам, ага. започнах наистина да се вглеждам в фотографиите. И дори на най-добрите ми фотографии да откривам косури. И ден днешен, за много хора те казват това е страхотна фотография. И аз е казвам, да бе, ама не е така. Всъщност, идеята на... Специално моите фотографии, които са свързани с града, е, че аз искам цялото нещо, цяла примерно, ако снима една улица, аз искам да бъде наредена все едно на театър. Mm -hmm. Като всеки един персонаж и всяко едно лице, да ще бъде, обаче и пък трамвай, гълби, и така нататък, те трябва да са да точно определено място, за да може да се получи тази фотография, която аз искам. А за тази цел трябва да се стои изключително много. Mm -hmm. Понякога, примерно, знам, че ще стане една снимка точно определена. Примерно, седя на седената палата, чакам да мине един трамвай, който на мен, трябва точно да бъде, примерно, зеления трамвай, който трябва да мине през една локва. И това означава, че аз съм готов и един половин час да стоя накрая, за да мога да направя тази снимка, която дали отнема милисекунди. Това означава, че твойта, това, което ти правиш, няма да го наричам работа. то не е точно работа, макар че не е като да не е работа. Нали, работа за нея. Се, това. това нещо, което ти правиш, фотографията, която в крайна сметка произвеждаш, а... Ти си в нея, ти си нещо като режисьор, само че не можеш да си управляваш напълно нито декорите, не можеш да си управляваш напълно нито актьорите и някакси малко на магия чакаш нещата да се наредят. Трябва да имаш много търпение, всъщност, но, но си го представяш преди това. Тоест, някои от снимките ти изобщо не са, не са толкова спонтанни, нали? О, вижто каква красота, сега ще я снимам, защото съм си извадил фотоапарат, нали? Се въртя и снимам. Ами е, ето, това би било страхотно, ако се случи и ще стоя и ще го чакам да, да се случи. Или пък имам няколко случки, които са с... Снимал съм дадена фотография, обаче в грешен сезон. Аха. И тогава вече е забавното, защото аз знам, примерно, зимата тук ще стане страхотна фотография. Както този ден ми се случи с черни връх. Знам, че ще се получи страхотна фотография от високо от черни връх, като хвана хората, заедно с пистата, заедно с цялата, да. нали, цяла София надолу. Знам, но тази примерно снимка съм я е направил през лятото. Заради hmm. за което: изкачвам Витоша, когато е студено и Lele. гадно, и духа-вятър, с идеята, че аз ще направя точно тази снимка. Защото знам, че искам да направя тази снимка и това всъщност пак. Е. Малко се образува като. Режисьор, който е сбъркал просто времето и знае, че трябва да отиде пак там, на същото място, но в. Трябва да поправиш грешката. Трябва си, да поправя грешката. Но си. нямаш възможността в някое студио да ти кажа, добре, за теб сега специално ще го направим да е зима. Да, да, Не можеш така, примерно, да, да вземеш растението, това е май е фалшиво растение, няма значение. Не можеш да вземеш а, растението, просто го преместиш и да кажеш, mm -hmm. ето в момента е лято, няма как да стане. А пишеш ли си ги някъде тия неща? Имаш ли си, например, едно тефтер част, така бих си представил за себе е, си? До голяма степен, между другото, не. Някакъв път ми се случва да забравя, ага. някакъв път ми се случва да не забравя, но в по-голямата си част, примерно, си казвам, ей, давай, аз трябваше еди кога си да снимам еди какво си, тръгвам. Дали, вече, вече си знам, че съм си нали, спомнил. Нали, сега дали имам до, доста и други идеи, които съм ги заправил? Да. Най-вероятно те са куп. Но просто така се случва. Okay. Добре, ние казахме, т.е. го каза, че снимаш а, птичета, хора, улици, трамваи, театри, сгради, нали, всякакви такива неща какво обичаш да снимаш най-много? Имаш ли си нещо, което ти е любимо? Нали има фотографии, които предпочитат портретна фотография, въпреки, че не са само портретни фотографии. Имаш хора, които предпочитат да снимат архитектура или пейзажи или каквото и да било. Кое ти е на теб любимото? Имаш ли си нещо, което ти е любимо? А, не е нужно ако... едното най-любимо, нали? но какво ти харесва наистина да снимаш? Предполагам, че това не е въпрос, който често те питат. Обикновено хората се интересуват от това, което ти си снимал като нещо, което те харесват. Но какво ти харесва на теб от другата страна на обектива? Ако говорим за София, много ми харесва архитектурно. Харесва ми да смачквам композицията. Да смачкваш композицията. Да. Използвам доста големи обективи, които mm -hmm. са между 300 и 500 мм. Те са едни много, много големи, хубави обективи, които всъщност целта е да смачка цялата композиция. В принципно да направят така, че всичките. Сгради, които виждаш, да изглеждат все едно са редели с, с колажи. Като колаж, все едно изрязва. Да, аз съм го виждал това в някои от снимките, так, да. има такива. Изключително много обичам такава фотография, но хората не знаят, че също дали, когато пропътувам извън, в чужбина, главно създавам този тип фотографии. Изключително ми е любимо да го прави в София mm -hmm. и хората някакси наистина не го разбират защото за тях това е наистина колаш и те не знаят, че също това е, също просто е просто една снимка, която е но просто е използван тотално различен обектив. А, това случвало ли се някой да ти каже какъв е този колаш тук, който си изплескал в интернет? Това е невъзможно да го снимаш. Еми да, щупват се общо взето, особено <laughs> по-възрастната ми аудитория наистина казват, а ба, така примерно витушка, с витушка да изглежда, mm -hmm. а, да кажат, а така от в мост не може да се види по този начин Витоша. Всъщност, отговорът е да, Боже. Просто Забиси. не е и ние с нашите очи. Да, а, дори с нашите очи може да се види, защото ти просто трябва да си представиш и самата изрязана снимка. Но mm -hmm. Малката изрязана част от цялото. А, и най-вече повечето хора са свикнали вече да снимат с, с телефони и те просто не знаят каква е разликата в действителност. Но да. Uh, често ми се случва. Добре, сега. от това, което каза, аз се закачам за две неща. Ще почна с първото с пътуванията. Uh, каза, че пътуваш. Тоест, uh, ти ходиш да снимаш и извън София, ходиш да снимаш извън България, пътешествия ги нарече, ако не се лъжа, така да. че предполагам, че обикараш по далечни земи. Какво означава това за, за етюдите на София? Виждали ли сме в етюдите на София нещо, което не е от София? Не. А някъде друга да можем ли да видим фотографиите там? Ами, които главно съм... ги публикувам по различни списания, което... което да, мал, малко от една страна, много ограничен кръг от хора hmm. могат да ги видят. Много по-рядко ги публикувам на, като постове а, на личния на ми профил. Като цяло ги крия, защото видя, ги имам някаква идея, която искам да развия чрез тях. А, и тя е доста определена. Ако говорим нали, за, наистина за София, аз наистина харесам архитектурно да снимам, да снимам градска, да снимам по-определено. За извън София ми хареса повече социалната фотография. Mm -hmm. Освен нали пак, пак се връщам към архитектурно, но главно е социална фотография, в която показвам и се опитам да показвам какви са хората. Окей, okay, къде си снимал? Разкажи ни за някое твое пътуване. Да видим... Да много места, нали са... Добре, най някои от по-екзотичните места, например, които си ходил. Най Най-екзотичните места са Казахстан, Узбекистан. Супер, какво има там? Един друг свят. За един фотограф, добре. Действително, Узбекистан, например, беше изключително Mm -hmm. просто едни 20 дни, в които а с, с женами, нали, сега с женами пресичахме Бухара, Хива, Самарканд. стигнахме до Аралско море. Видяхме как живеят хората там. И се очудихме на цялото щастие, което се намираше там. Но, ходихме по различни памукови плантации. Mm -hmm. качвахме се на ни много интересни замъци, които са от а, 3 трети век преди Христа. Изобщо, които се намират насред нищото, насред пустинята Казълком. Преминахме реката Мударят. Това се... Там е цяла друга вселена, в която ти наистина влизаш и също съзнаваш защо всъщност фотографите, които са обикновено на запад, защо предпочитат такива дестинации? Нали? Дали ще бъде, знаеш, mm -hmm. Стив Маккари, той е Индия. Индия, Пакистан, той е там. Той има много добри фотографии, които е снимал вкъщи, нали, в къщи, в САЩ, които обаче хората. Не са добре не ги, познати. Хората просто не ги възприемат. Mm -hmm. За тях той е авторът на Момичето нали, на, на Афганистанката, на монализа да. на фотографията така наречена. <laughs> А, отиваме на Себастиял Салгадо, той вече е малко по-различен типаж. нали, защото той е изключително социален и същевременно Не социален. Mm -hmm. Той има това, което много малко фотографии го имат, а именно пак да прави този огромен театър на действието, да изчаква. Да не е просто поредния, поредната, поредния портрет на различни хора да не разчита на случайността също. Да, той, той е всъщност е доста интересен като, като типаж. Примерно, виж, ето в неговият случай няма случайно, защото той си е наредил графика за следващите две години, как, коя седмица къде ще бъде. Okay. Защото, ти, ти, праши ти такива неща? Понякога да, mm -hmm. но, но, не в чак такъв аспект. Нали. Имам си определен график, който следвам нали, във връзка с книгите, които трябва да заснема. Uh, и имам идеята какво трябва да се направи, къде трябва да бъда. Примерно една случка, с, uh, което ми се случи. Януари месец, 8 януари, бабин ден в село Пирин. Така. Трябва да отида там да снимам. Аз знам, че на точно този ден, аз прямо го знам 3-4 месеца по-рано. Mm -hmm. Аз знам, че на този ден трябва да бъда там точно по по-просто. Там, там насетне вече всичко. Просто организация и отиваш. И така трябва да се случват нещата, нали? Няма много-много няма случайна фотография, нали? Ти отиваш, отиваш на това място, ти знаеш какви са хората на това място и трябва да ги спечелиш. И няма как просто да хванеш и да кажеш, ама си отида там случайно, ама едва ли не нещо ще стане. Примерно, да се случай, надяваш, че пири, може Да се намери. Аз вече да. проговорил с кмета, така mm -hmm. и така. Нали и с кмета на селото, така и така, искам да отида там. Еди еди, какво си искам да снимам. Те вече знаят. Али? Подготвени са. Подготвени са. Mm -hmm. Недоверие има. Но принцип, примерно, знае. Така и по принцип, и с случая на Себастиял Сългарс, на случай на големите фотографии. Те знаят къде ще отидат. Те знаят какво ще намерят там. Затова и Стив Макари, като отиде 10 пъти до Индия, той знае много добре какво ще намери там и знае как да го хване. Знае какви са цветовете там. Защото той вече бил постоянно, постоянно, да. постоянно. Примерно, ето един, едни снимки, които пък Себастьяо Салгадо никога не е постигал. По времето на войната в Югославия, той е дошъл да снима тук и до, до ден днешните снимки, те, те просто не стават за нищо. Той не ги разбира. Да. Разбира Африка. Африка е великолепно за него, за него най-голямото пътно. Тоест, разбирането все пак на, на мястото, на времето, на всичко това, О, да. те прави добър фотограф. Да, и ако трябва да се върнем обратно в София. Ако ти не разбираш една София, ти няма как да я снимаш. Не можеш да я псуваш всеки ден, пък да искаш да mm. това да ти бъде всъщност, основното занимание. Аз искам да снимам хора, но не харесам града. Ето тогава ще го хванеш? И също пак се вършим в а, село Пирин и се случи страх... две страхотни случки, нали? Но едната само ще кажа за един фотограф. Ние го виждаме, той идва целия. Не знам, прилича малко на терминатор. По, не... По него от всякъде висяха фотоапарати. С от... Да, с патрондаж. <laughs> Буквално някакво много странно беше. С някакво елече. И от всякъде фотоапарати, които даже се превързани към него, да му ги открадат малко като оръжие, като на полицията. Ага. като новия Батман. Да, да, като новия Батман буквално. <laughs> Роберт Паттисън пасти даде пред този човек. И той застава село Пьери на едно от най-точните представи как е изглеждало едно село, което е свързано с металургията <laughs> от 18-19 век. Изключително стари къщи които се породват, други се строят. Тръгва той, нема си а, около десетина момичета, които са отишли там, нали, там да, да танцуват във връзка така. с празника. Те са дошли от София и той им каза, хайде, лате. Тръгва. Ние тръгваме с жена ми през това време. И е интересно да видим какво. Той поглежда към цялостната архитектура, вижда за старите схупени къщета, които не са трявна. Трябва да един много такъв представителен и купъщица или е, така те подобно. Те, те привличат все пак туристи с идеята да, но да това отидеш е туризъм. като турист. Да, да ако, ако искаш да снимаш нали, даден портрет на, на жена в униформа. В Носия. В, в носия. Да. Ако ще снимаш жена в Носия, ще отидеш на куприщица и ще я снимаш. Но отива той до това място и казва бе. Тук нещо, нещо не ми е окей, okay. как, как беха точните му думи. А, това не ми е толкова етнографско, което ние просто паднахме. То по-етнографско по по от това, здраве му кажи, по-етнографско от това е само тотално да бъде съборено всичко. Става въпрос. Говорим за изключително старини да. къщи, които са точно по този начин. И също съзнах, че това е един фотограф, който той, освен портрет, много не знае. Mm -hmm. И всъщност така се случи, че тогава направихме ни страхотни снимки, които са свързани с виждането на местните, спрямо тези с носиите, които са дошли. И е изключително. В този смисъл ти като пътуваш да снимаш някъде извън добре познатата ти вече София. А... Про, така, правиш ли едно проучване на самото място, какво ще откриеш там, гледаш ли снимки, примерно в интернет, как изглежда, за да добиеш представа? Имаш ли имаш ли такава фаза на, на ресърч на, на това да разбереш какво ще откриеш, за да се настроиш? Четеш ли нещо за самото място, информация, която да, да се потопиш повече в атмосферата му? Задължително. Задължително. Не толкова снимки. Нали, ако ти знаеш, нали, пише една-две снимки, знаеш как ли самото място, mm -hmm. нали, ти не търсиш това нещо. Ти търсиш интеракцията с хората. Говориме, примерно може да е дали дори най-лошата панелка на земята ти пак да намериш гати красотата вътре в нея, заедно с хората, които си постират дрехите. Тя често красотата се крие в такива обикновени неща, Абсолютно които малките. отминаваме. Малките и примерно пак се връщам в София, един пример с Квартал Беля с една снимка, която много малко хора всъщност забелязаха какво, какво се скрива в снимката. То беше на една фасада, квадратна. Беше в е, една изложба преди две години. Mm -hmm. В нея също беше в много големен став, в много големен размер. И всъщност хората виждат. Гледат просто снимката, подсъкват с език и продължават. Също но никой не се загледа да види човека, който на балкона си замитваше кружката. <laughs> Това беше едно от най-добрите снимки по падения Евро. Звучи интересно, аз не се сещам коя е снимката. Да, тя, тя е нищо особено, като я поглежат, да. просто е нищо особено, но действително като се оголеми е страхотно. Един пример, нали, тук има и в албума mm. Етюдите на София. А, с пак в, в самия албум не може да се види това нещо, което се вижда в Штъркела. Аз съм му кръстил светецата и всъщност, ако човек ще се загледа в окото на Штъркела, ще види камбанерията на църквата, която съм го снимал. Еха. Но това е на... Това сме го правили на едни два метра, в които се вижда всичко. И просто е красота. Жестоко е това, наистина. Да. да, да. А, добре. Няколко въпроса имам във връзка с пътуванията, докато да. сме още на тая тема и не сме съвсем избягали. А когато пътуваш някъде, все пак, понякога пътуваш и за удоволствие, надявам се, нали? Винаги и пътувам за удоволствие? Носиш ли така със себе си Иван фотографа и когато, когато пътуваш и когато гледаш на света, сега след толкова години, колко години вече всъщност снимаш? Етиюте на София от колко време ги има? Етиюте на София от 7 години. От 7 години. Може би едно 8 години. Добре, значи след 8 години, когато пътуваш, ти пътуваш ли винаги на всякъде с окото на фотографа или понякога можеш да го изключваш този режим и да не си кажеш, уау, тук знаеш каква хубава снимка би станало, примерно? Ами, за съжаление, вече не мога. <laughs> за съжаление, така се случва, че идеите ме връхлитат и в момента, в който видя дадено нещо, което е за снимка, аз вече го запаметявам в съзнанието ми ето тук не си носи фотоапарат, но това е много, много рядко не носи фотоапарат с мен, така че съм защитен поне от това. Защото абсолютно всеки път, когато излезна mm -hmm. и нямам фотоапарат в мен, нещо се случва и после ме яд. А не е ли смиряващо понякога да, да си кажеш, ей, язък, тук не съм си взел фотоапарат, ама голяма работа, нали? Просто ще го гледам като един момент, който отминава. О, да, да. Когато, си, когато има такива случаи, поглеждаш, са, ти вече нищо не можеш да направиш така или. Иначе. Или това или е да те е яд. Да, по-добре те яд. Ти го гледаш това нещо, кажеш, ех, супер, нали? Тук може да стане, но пък здраве бе. да е. Нали. Да. Ти спомена. Стив Макъри, Салгадо, имаш ли си учители, имаш ли си такива фотографии, които си следил, да речем, в началото, или които продължаваш да следиш до ден днешен, на които се възхищаваш не само като на колеги артисти, но и искаш да, да научиш малко повече за тяхната техника, за това, което те правят, или пряк учител. Ти това също не ми отговори в началото, те питах дали си имал някой наставник, но. Ами, не. Самоук си. Значи, .е. общо да съм абсолютно mm -hmm. самоук. Но в интересна истината много пак фотографи са само Пак се връща, нали? Тези, които казахме. Салгадо е економист, той не е фотограф. Той никога не се е учил на това нещо. Така че. Но иначе от а, фотографите, които наистина... А, наистина ми харесват. Рубер Берсон. Mm -hmm. Рубер Картиер Берсон. Той е. Един изключителен фотограф, и нали, той също идеята олови Мега го въвежда той като, okay. като идея, но той пак стои там на това място, за може да хване. Той лавя много мегове да. и филтрира просто Вели... тия, които стават. Да, и втория великолепен сега, който е той е хюч, много известен Робърт Кап. Mm -hmm. Ние имаме изцяло истинската документална фотография, и как се снима, благодарение на него, той е абсолютно идеята че не е задължително една фотография да бъде на фокус, за да бъде идеална. Нали, естествено визирам а, Диня Ди, десанта да. в Нормандия, която благодарение на него ни, той има всъщност. Има още няколко фотографии, които са снели десанта в Нормандия, но няма просто толкова въздействащи. Mm -hmm. Между другото, отклонявам се във връзка с него една случка, която се е случила. Също той си чупи фотоапарат преди да направят десанта. А, те са при Дувър и там пада фотоапарата, чупи се и той влиза в първото ателе за, за лещи, защото mm -hmm. се И си хванал и си наредил фотоапарат. Сгубил си. Си сгубил в движение. И затова също него са малко, Именно, има и по се че са и леко такива... Аха, като не са си, на фокус. Те наистина е да, са с импровизиран да, фотоапарат. Те са абсолютно снимани. най импровизирания Което, ето ти един пример друг, имаш един пример, който за съжаление сега не мога да сетя името му на този фотограф, който той е бил бездомен и цял живот е снимал проститутки. Сам си е направил фотоапарата и някак като бил вече на 70-80 го открива. Той е един полски фотограф. Mm -hmm. И тогава става известен. Но той никога не е бил идеята да бъде известен. Това ти, е, това ти е един, което е, за пореден път ти показва, че ако има нещо, което ти си добър, ти го правиш. Да, като споменаш известността ти, си започнал да снимаш изобщо не е с тази идея да ставаш прочут фотограф или нещо подобно. Каза, че си снимал просто защото ти е харесвало да снимаш и защото си видял, че си добър. Това нещо Т.е. имаш това начало, което ти трябва да започнеш да ставаш все по-добър и по-добър. Но в крайна сметка е постигната, е известно, щеш не щеш. Страницата ти е много голяма. Ето да. пред нас двата албума, към които те насочвам да питам. Лесна ли е работата по един фотографски албум? Ти имаш хиляди снимки и сигурно за да, за да отбереш само тези, които искаш да включиш в един албум си е нелека задача само по себе си. О, не нелека задача. Ужасно е. е. Просто е отвратително да го направиш това нещо. Между другото, айде пак за порем път Себастьяо Салгадо. Жена му подрежда снимките. Mm -hmm. Той идва, събаря цялата техника и просто не иска да ги гледа повече. И после проявяват ги и вече жена му ги реди. Защото така трябва. Защото всъщност тя не е била никога с не, не идва с него никъде. Обаче тя накрая ги гледа, кои са станали. Е това е много саморайско. Това, е, много, защото иначе ти тръгваш и наистина нещо много ти харесва и в случая с албумите така. А, с Еми, е, кажи, за това, кажи за първия албум. Абсолютно. Ама те и, два, и двата албума се правят по начин. Не, Аха. Първия беше наистина с голям взор. А, Наталия Чайкина, която оформи целия албум и Николета Руева, редактора, имат абсолютно огромен пръст в цялата работа на създаването главно в това, че се карахме особено за всяка една страница какво да присъства, какво да не присъства. И от едни 12 000 снимки трябваше да подберем 200, което си беше... Ето това е саморайско. Mm. Това си е направо се пуко. <laughs> трябваше да си да правим се пуко на абсолютно всички кадри, защото наистина имаше някакви тотални, които аз исках да бъдат вътре, те накрая не влезаха. Имаш ли си твоя версия? Така някъде тайния албум на Иван с снимките, които той Ох, си е избрал не, сам. не, като, като цяло има препокриване. Аха. Има някои, които просто са някакъв, може да някъде по-добре, но това вече е самокритичност, която съм си придобил през годините. И тя е, хората, Кой е красива снимката? И аз, а, а, да, ма не! не е това, има нещо там, изкаш. да, нещо, което ме нервира. Аха. Аз съм много голям враг, всъщност, на на фотошопа, на изваждането на неща от а, самата снимка. Да. А, използвам Lightroom, използвам нали, такава техника, която да обработи, за да мога да... И то идеята на Lightroom и на такива е всъщност да подсили идеята за този кадър, mm -hmm. а не да хване и да го промени изцяло и всеки път, когато нещо такова стане, там да, отгоре преминава примерно една жица, която няма как да я махна и аз не искам да я махна, нали? Общо, той има как да я махна, но просто ме нервира. Да и той стои там, тогава ще се върна да същата снимка под друг ъгъл и пак се връщаме на великолепната една великолепна мисъл на един фотограф, чето им, им пак забравих, че няма такова нещо като невъзможен нъгъл, има такова нещо като некадърен фотограф. Аха. За което се връщам и на първото нещо, за което си говорихме, как може да стане добър фотограф? Практика, практика, практика. Отиваш, връщаш се обратно Виждаш пак същото нещо. Мечтай си да бъде слъ... също слънце, същите облаци горе, защото всичко може да бъде вече променено само от светлината. И се опиташ да постигнеш същия ефект. Съгласен съм, обаче ти каза нещо. Ти каза, че в началото всяка снимка, която си правила, е била снимка, която ти се е струвала като е, това е страхотна снимка. Как развиваш умението да бъдеш критичен към снимките, които правиш? Как започваш да забелязваш нещата, които не са окей? Okay? Именно с практиката трябва да имаш изключително много, много, много практика. Mm -hmm. защото... Тоест, правейки нови снимки, ти виждаш в новите неща, които в старите не си успявал да спазиш като принципи, така ли? Буквално даже се връщам на същите места, правя същи снимки. Хората понякога се нервират, защото казват, ето, примерно, пак графа. За тях е пак графа, mm -hmm. за мен това вече е различен граф, защото това е друго време, за мен дори вселената се е изместила, ако искаш така го кажи. Ти си друг. В крайна сметка, това да, е нали, малко хераклитовски. Да. И графа не е същия, и ти не си същия. Да. Реката си е заминала надолу по течението. Да. Ти се променяш. Значи, вече ти като отиш на същото място, ти ще го видиш по друг начин. Mm -hmm. и, и вече примерно, ако преди го видиш по красив начин, сега може да го видиш по красив начин. И така ми се е случвало. Случвало ти се. Абсолютно. Много често ми се случва. А. Вече кам, а, това е докато а, сега като падаше снега и отивам на на Славейков и си казвам, е, бати тъпото, нали, за нищо не става то Славейков. И също времено една жена с чедър премина, точно пред, точно пред входа на на столична библиотека. Аз mm -hmm. направих и гати снимката. Аз съм си представил, че София мога прилича на в в момента, в който се вижда по този начин, наистина отзад се вижда Макдоналдс, вижда се рази такива неща, нали, като вече заден план. Обаче прилича си на Прага. Извънъж София, тотално прилича на някакъв друг град и ти си някакъв... Добре, аз тази снимка не знаех, че може да съществува такъв кадър. Само за един миг се преобразява. Абсолютно. И за един миг това е просто бам. И ти... и после, и после хората, когато ме погледнат, как направи тази снимка? Ами, по същия начин аз откривам и преоткривам София. В едно интервю, така ме нареко, нали? Откривателят на София. Mm -hmm. Нали? До голяма степен, може би да, откривател съм. Наистина, обичам да откривам тази София, която е позната на всички, но също време е тотално различна. Много е поетично да откриваш откритото вече. И всъщност в тази посока вторият ти албум Литературна София там. Имаш много конкретна тема. Нещо, което си искал да излезе. Ти ли си измисли тази идея? Ти ли реши, че точно Литературна София заслужава вече и визуално, като облик да изплува някъде там? Някои от нещата в Литературна София трябваше да влезат в албума Етюдите на София. А, ти успя да измислиш хитър начин все пак тези снимки да се появят. Това е пак един разговор с с главната редакторка на издателството Кръг, с Николета Роева. Тя ви замазван mm -hmm. и казвам, нали, тъй като работя по също време по албум номер 3, който е за нещо съвсем друго и много тайнствено, чето няма да кажа нищо за него. Ха-ха. Да как да ти изнудим да го кажеш тук първо на Ами, зависи. Издай, издай малко поне. Ами... Малко, колкото ти е комфортно. Ще бъде изключително тайнствено, ще видят София, както никога не са я виждали, защото никога не мога да стигна до тези места. А, да, София всъщност е пълна с едни тайни, които човек просто направо може да, взр... да се взриви в тях и да осъзнае всъщност, че града, в който живее, просто бедна е фантазията в действителност представлява. Mm -hmm. Но за тази книга специално я бе нали се още я готвя и я готвя вече две години. Тя е един изключително къртовски труд, който няма как да не го. Направим. За, за такива неща се качвах на Минарет на Джамията, Слизах в, под Софийската синагога отдолу, става въпрос. Снимал си места, които не се виждат всеки да, ден, те... които не се виждат почти никой ден и от да, повечето абсолу... хора и от никога. Никой. Да, абсолютно. Така се случва, че тези хора, които могат да стигнат от тези места, са буквално един или двама човека. И ти трябва да знаеш точните те хора, с които да говориш. Mm -hmm. Това наистина е наистина огромно проучване и нормално беше. Така, както е. За литературна София имаше някои неща, които искат да бъде в албума на етьюдите на София, но не се получаваше. Нали? Просто прекалено много ще ще знаят нещата. И също време, но отиваме си, говориме последващия албум с Николета Руева и Тя ми казва бе ти ще направиш литературна София? Исках, това е велика идея. <сък> нали, нали? Защото а, наистина, едно от... Ти знаеш, едно от местата, които работя е читалната на да. Аз се занимавам с книги ежедневно. Харесвам да чета. За мен това е. Това е нещо, което също ми показа как да бъда истински фотограф. А именно, четенето. Четенето, но не четенето на фотографски книги, четенето на романи, mm -hmm. четенето на. на. на... Неща, които обогатяват въображението ти. Mm -hmm. И това е много основно за фотографията. Просто хората някакси винаги го изключват. Виждам, че фотографията са снимане на полуголи момичета. Модели. Тя понякога е точно това фотография. Да, и, и сватби, нали? Аз много обичам да се шегувам, <същ> че нашата фотография в България е точно това. Фотограф обикновено, който снима сватбите, същия, който снима и, и бодуарната фотография и това, и това му е целият ага, свят. Голи жени и младоженци, това да. е... Да, но да се върнем обратно на литература на София да, и там... Те ми казват, направи това нещо, е с страхотна идея и започна да го правя всъщност и ми отне 6 месеца. Mm -hmm. Но вътре са просто снимки, които те не влизат в етюдите на София, не с... на 99% ги няма в страницата. А какво има вътре всъщност? Каква е тази литературна София? Аз разбира се съм разглеждал албума и знам, но ми е да. интересно ти през каква перспектива започна проекта. Ако говорим за София, добре, айде така, първо да започнем да говорим за Лондон. Лондон, Дикенс, Артър Конандо, знае, М -м -м. аз между дълги години искам да видя болница Свети Въртоломей, откъдето започва Шерол Холмс. Да. И накрая отидех и го видях. Отваряме Дюма. Тримата мускетари, Париж, mm. Ришельо и така нататък. А, продължаваме нали, с останалите. Нали, Тръгваме Се случай на Дате. Няма как да проседи Мада и Рая. слава Богу. Да, слава Богу, въпреки, че пак не него Фуренци си му била гатияда mm -hmm. по негово време. Както и да е. И до София, което. Има много литератури, събития, които се провеждат в София. Става въпрос. Литературни сцени, които се случват в София. Дали ще бъде Тютюн на Димитър Димов, а, дали ще бъде нова земя на Иван Вазов, нали, има действие, което се развива там в София, където Иван Боримечката е станал депутат. Това е една изключителна сцена, която аз много обичам. и всъщност имаш наистина много литературни места в града, които сякаш никой не знае за тях. И тръгнах по тази линия. Имаме една случка. Във връзка с литературна София, а именно библиотеките. Библиотеките са уникални. Те са просто такива, които са изградили нашата реалност и нашето въображение. Вътре са вселени, огромни. Ти влизаш в тази вселена и всичко, всичко на Земята е твое. Едни от най-чудесната най библиотека, в която бях в София, е сградата на университетската библиотека. Mm -hmm. Те имат един. Uh, едно уникално хранилище с един асансьор от 30-те години на 20-те, който все още работи. Отвън... Асансьор за книги. За книги. Oh, oh, oh. И за хора. Да. Но за книги. Нека за книги. Отвън, за книги. отвън, отвън университетска библиотека, нали, централната университетска библиотека, изглежда като невисока сграда. Вътре, където е хранището, това са 8 етажа с книги. Mm -hmm. Всякакви. И. Изцяло е направено от бетон и е много красиво да виж как същност, а, бетон и желязо, и е също много красиво да виж как бетон, желязо и хартия са на едно място. Същевременно се сложи една много интересна зеленикава боя. Изглежда се едно, ти се връзна назад във времето си в някакъв филм от 70-те години, mm -hmm. френски филм от 70-те години. Красота просто отиваш, влизаш и за момент това и до ден днешен е най-добрата библиотека. Тя е всъщност построена а, от двама архитекти, самия, а, които. Тя е построена също двама архитекти, които всъщност правят. същите правят и Националната библиотека. Така. А самия проект се казва Проектът Библия. Ясно защо. И когато влезеш в. И си в тази библиотека, ти влизаш в нещо съвсем друго. И именно това, което хората не знаеха, това се опита да обясня тук. Иска да обясня, да, да, вие знаете да дъбът на пенчо, нали? Ха, ха. И аз сега ще ви разкажа за орехът на Елимпелин, mm -hmm. защото има и такава случка. Малко преди да се роди Елимпелин в Байлово, той е мисля, че 6 или 7 дете на, на местният велможа, така ще го кажем. Той е, наистина, той е бил един от хората, които са основали село Байлово. Mm -hmm. Той се ражда точно по времето на Руско-Турската война. И по това време този орех нали, е бил засят от неговия баща в името на него. И до ден днешен този орех е там. Е там. Щупил е довара, което е същност. Много интересно, защото той не си е разрушил довара. До Самата ограда се е разпаднала, но mm -hmm. той стои. Той е наистина огром, огромно нещо да го видиш. Огром, огромен орех. И веднага, ти като го това нещо и си спомняш за дървото от гераците. Веднага, абсолютно. Нали, знаеш? Лимпелин герацит. Това се. е едно от най му произведения. Как те накрая отрязват дървото и... Да, но тук дървото побеждава. И дървото остава. И също това е Нещо живо, което е от Телин Пелин. От неговото детство. нали, той е буквално този. Това дърво е заедно с него. Да. Уау, и просто. Ето такива неща, които ги има в литература на София. Ми се искаше пак да бъдат малко по-тайни, да хората да не са някакво. Да, да, ма, Всеки може, примерно, да, захода да снимам. А, да снимам статуята на Пело Яворов пред къщата на Пело Явров. Да. Да си, както се вика, да си избърша ръцете и да приключи въпроси. Аз затова те питам, защото литературна София нали, и литературата и София дават доста подходи, които можеш да приемеш. Наистина можеш да минеш и да снимаш там най-емблематичните, на площад Славеков ще снимаш Пейката, Леко Константинов ще го снимаш, ще снимаш на Яворов, ще снимаш, не знам, на Радой Ралин, някъде имаше, да не се Радой е, лъжи, е много супер. симпатичен паметник и така нататък. Да. Но, но ако просто минеш с тях, ти си направил ето ви нещо, което можете в една неделя да извървите. Докато ти си се опитал да разкажеш една малко по-задълбочена малко по-непозната, ако мога така да я нарека, история на да, литературната наистина, София. Да, ми си, искаше да се върна назад. Примерно, когато говоря за национална библиотека, mm -hmm. да, но много малко хора знаят, че всъщност националната библиотека в самото начало била в археологическия музей и по тогава се е намирала и държавата печатница там и са били едновременно всичко било там. Да. В самото начало. А... ако ти им на Словеков, идеята за Словеков пак, пак, е много, много забавна, защото Словеков се нарича Словеков само единствено, знае, защото там са живели Словековци. <съща> Преди това цял, целият площад, изобщо целият квартал се е казва по един много интересен начин, се казва Баян Баши кафе. mm се казва така? Защото всъщност в 16 век там се построява едно кафе. Проже на 4 века това кафе не е било най-известно нещо в София. кьорово са, като отива там да mm -hmm. се пие кафето. Всичките. Идва обаче, нали вече? Освобождаваме се. Така? Прави се правите улици и това кафе го отнася. И едно кафе на 4 века просто си заминава. Едно кафе не на четири века бива унищожена. Mm -hmm. През това време обаче словековците се заселват там в една турска къща и те от вече като не съществува това кафе, няма как да нарича самия пощат пуштат, и почват бе пощата, на който живеят словековци. Буквално така. И пощата, която който живеят словековци, вече през 1900 година, вече на картите е изписано Словековият площад. И също оттам, оттам тръгва. Аха. И така си остава. Нали? И това са пак едни пак литературни разкази, които не са точно литературни, обаче се премесват с цялата литература. Те са свързани с литературата в крайна сметка. И да. с София, също. Така е че... основно. Изцяло отговаря на концепцията, която имаш. Добре ти каза да се връщаш назад. Аз ще върна малко назад, обаче oh. ще те върна малко назад в рамките на нашия разговор. В началото, преди много време, ти казах, че има две неща, за които съм се хванал от това, което казваше. Едното е пътешествието, другото е каза да снимаш с, с телефон нещо. А все повече и повече да, хора взимат телефоните и започват да снимат с тях. Вижа си дори а, последните модели телефони имат камери, които надминават десетократно фотоапаратите, които имаше последно когато аз съм гледал фотоапарати, да. нали, като дете. И всъщност възможно ли е да бъдеш фотограф, ми е интересно, само с мобилен телефон, Тоест, мобилният телефон може ли да те направи добър фотограф? Честно ли? Честно. Да. А, ако искаш да снимаш точно определен тип фотография, искаш да вземаш този тип фотография, можеш. Mm -hmm. Само, че по същия начин, ако ти искаш да се занимаваш с абсолютно а, определен тип фотография, ти можеш да използваш и да си построиш самостоятелно фотоапарат. Зависи за какво ти трябва. Кой вид фотография, в такъв случай е подходящ за за телефонна фотография, или така да се каже да, може да наречем мобилна фотография, но мобилна фотография, бих да. казал че с страхотните различни а, телефони може да правиш и чудесни кадри на хора, може да правиш и чудесни кадри на градска фотография, която mm -hmm. е абсолютно urban така търба фотография да правиш истия. Зависи какъв ъгъл го погледнеш. Доколкото това е градска фотография, можеше ли етюдите на София да бъде такъв мобилен проект? Нямаше как да стане заради да. това, че все пак, както знаеш, това сплескване, което искам да направя, да. не може да просъществува по никакъв начин с такава мобилна фотография. Плюс аз съм човек, който обича да се катери по покривите и М -м. пак не може да се получи това нещо с телефон. Никога няма да можеш да видиш най-малкото фокото на штъркела. Абсолютно дали, високата позиция, от да високата позиция Колко и да е висока резолюция, такова нещо не може да се получи без добър обектив. Добре. И това е. Цило се надявам, дали някой да може би мобилната фотография още толкова да драсне, че, че да, да, <laughs> <самата, laughs> да самият телефон просто си сложи някакъв обектив. Аха. Мислиш ли, че има бъдеще мобилната фотография, защото виж колко много неща се ориентират към. Мобилната форма. Дали това е нещо, което може да бъде, примерно, албуми с мобилна фотография? Аз не аз се очудя, ако ги в интернет, да открия, има. че има такива. Даже но... има, има. Има Instagram фотография, има а, дори този албум, където знаеш, в нашите кръгове много харесваме по случайно Суес Андерсън, който се казва. Ага. Където, нали. Всъщност те са мобилни, до голяма степен са си му, му, на мобилни снимки, направени нали? да. с телефон. Така че има ги. Те са в куп. Има, наръчни си да снимаш с телефон. До голяма степен, когато тръгнеш да снимаш по-професионално с телефона, те вече си вече имат такива опции в всички телефони. Ти също можеш да си настроиш камерата, камерата на телефона, както си настроя камерата на фотоапарата. Mm -hmm. Но това означава, че ти все пак трябва да излучиш какво, как и защо? Тоест, зад фотографията все пак стои известна наука. Все пак тази поредица се казва Дискусии за наука и култура ДНК. И да. искам да, да закачим малко темата за науката. Има ли наука зад фотографията? Задължителна ли е науката зад фотографията? Ами... Можеш ли да нарушиш правилата на науката зад фотографията, доколкото тя не е физика? Не, нали, не може да кажеш, днес няма да има гравитация за мен, защото ми трябва да снимам как аз ами, сам трябва да се катериш на високо. Виж колко интересно всъщност. А... Фотографията е наука. Фотографията е в. Колкото е изкуство, толкова е наука. Uh -huh. Знаеш, цялото нещо с рисуването на светлина, изобщо в самото си начало, начинът на възпроизвеждане на, на снимката върху даден, дадена повърхност си абсолютна наука. Mm -hmm. И то не абсолютно се различава от това как, нали знаеш, великолепното великолепната случка с нютани и призмата. Как е разлил? Да. Ами ето това ти Цялата фотография може да се вкара в тази призма. И всъщност фотографията до ден днешен технологиите се се развиват все повече и повече. Mm -hmm прави все повече и повече неща. Единствената разлика е, че всъщност повърхността, в която се отбелязва тази фотография, е електронна. Ти вече виждаш всичко на. Всичко е нули единички, които да, го възпроизвеждат в някакъв образ. Да, преди това е било на черна точка, бяла точка. Mm -hmm. Абсолютно никаква разлика няма. Дали ще бъде 0 единица или черната точка, бяла точка. Вече фотографията, тя абсолютно си е най-съща. Ти имаш наистина по-добро разделение. Mm -hmm. Обаче, начина на снимане си остава един и същ. Ти трябва да погледнеш, да отбележиш, да го снимаш. Цяло, цяло, цялото кадриране на фотографията ти е абсолютна физика. Ти трябва да знаеш как примерно не можеш да вземеш, пак ето едно дървото да го бърнеш на може да го направиш, но тогава ще стане по-такава, ще бъде ала Савадор дали... Това ще бъде шанта фотография фотографа, сюрреалистична. Да, ще бъде сюрреализъм. Да. Което да, но ако искаш да, нали, да снимаш едно нещо, ти, ти, ти абсолютно... Ти, ти си заедно с тези физични закони. Ти си заедно с тази светлина. Както човешкото око. През нощта не можеш да видиш нищо. През не можеш да снимаш нищо. Добре. А, това е... Това е интересно, което го казваш за, за науката, че ти се намираш в крайна сметка в една среда, която е физическата среда и ти се опитваш и да я възпроизведеш. Обаче ние лека по лека изместваме фокуса, нали, тук да продължим за технологии да си говорим, да. А, изместваме фокуса към дигитално съществуване. Все повече и повече вижда, живота ни се прехвърля в разни а, комуникационни мрежи, които са изцяло веб базирани. Нали, ние си, вече не си звъним на някои от роднините или приятелите, само си пишем съобщения, разговорите са станали съвсем различни, няма чао лека вечер. Аз си спомням, когато започнахме да ползваме Skype едно време. Нали, това е било след Q, което да. ползвахме по-рано и разни от тия форумите, тип Мирк, нали, разни чат-румове онлайн когато почнахме да ползваме Skype, дори да съм бил 5 или 6 клас, там разговора ясно започваше с здрасти, как си, нали, там еквивалента за дъра, копара и всичките други детски работи, но винаги извършва с ай, чао, ще се види меди, кога си, ай, чао, ще си говори, утре и нещо подобно. А сега в момента дори разговорите се превръщат просто в един постоянен поток нали, на информация. Никога не си спомням кога е последния път, в който на някого, освен ако не съм искал да прекъсна някъде е, рязко разговора, съм му казал, айде тук хубава вечер, чао, ще се чуем някога Нали, след известно време и да се чуем някога друг път след известно време. Но често разговор започва и от нещо е такова. А, а, тук искам да те питам едно нещо, дъръбъра, дъръбъра, нали, да ръбъра, да пропускаме всичките формалности. Това е разговор. Да оставим разговора за момента на страна. И културата ни почва да се прехвърля много онлайн. Виждаш тия стриминг сервисите, всичките да. Netflix, HBO, Max, Go, не знам си какво. Нали, Amazon, те, те, си имат канал, Apple си имат Apple TV и прочее. Ние се повече и повече се дигитализираме и се прехвърляме в тази реалност какво е бъдещето на фотографията във връзка с тая дигитализация, която претърпяваме? Ще има ли виртуална фотография? Примерно хора, които правят страхотни снимки, то и сега има такива, да. в рамките на някоя видеоигра. Нали? Играеш Witcher 3, каш, ето кадър е страхотен, чакай тук ще направя някаква снимка. <сък> и, и това ли ще бъде бъдещето на фотографията? Или затрива ли се фотографията заради изникването на някакви нови обществени реалности, които са виртуални реалности? Там нямаш среда, там нямаш дървета, там нямаш планини, които да снимаш птички и така нататък, или имаш, но просто не по същия начин. Идеята на фотографите преди всичко все пак да показва това, което се намираме, това, което сме. Може би, ако се снима човек, който играе в Witcher 3, да. Обаче, когато говорим за еквивалента на на снимка, на дигитална снимка, на дигитално съществуване, там някакси не може да се постигне това нещо, защото все пак фотографията създава изкуство. Mm -hmm. А това изкуство вече е създано там. Примерно, когато ти а, снимаш архитектурна фотография, ти също виждаш нали, архитектурата, обаче ти го виждаш спрямо деня. Виждаш го спрямо светлината. Това нещо те кара да проумееш, какво искаш да създадеш и ти го създаваш. В виртуалното някой вече създал това дърво, ако е виртуално. И ти всъщност си кажеш: Е, това е чудно, тъж нали, скрин, снимка на екрана как се вика, и ти го сподели с приятели. Те ще кажат: Е, супер дърво, я ще отида там, да ще се поразходя mm -hmm. в виртуалната а, реалност. Ви в играта ще отида до там. Това няма нищо против. Но това е свърно с игра. Докато фотографията са, целта му е да покаже красотата. Да покаже ушотията на хората. Да покаже тяхното добро и да покаже тяхното зло. Да покаже хората в тяхната среда. И да покаже цялата ни цивилизация. Да покаже природа и всичко, което трябва да покаже в фотографията. Тя си има за цел точно определено нещо и затова тя е изкуство. Докато тамошното да нещо е изкуство, тя е изкуството на видеоигрите. Които те също си имат една огромна ниша, чието голям фен съм. Аз съм Поздрави за Ubisoft България. Да, поздрави за Ubisoft България, които с Rock направиха една страхотна игра. Както и да е, добре да се върнем обратно в нашата реалност, която не е компютърна. Така че да, фотографията дори ако я видим през екрана на компютрите, тя си е... Ти я е виждаш, но ти си можеш да си я е представиш. И на хартия. Ти можеш да се представиш на списание, ти можеш да се представиш на вестник и така нататък. И това е технологията, която обаче ти трябва да я видиш през своята си ниша. Да. Тя е лична. И за това има фотографии, които въздействат. Примерно снимката на дърво в виртуалната реалност. Или снимката на някаква заближителност за виртуалната mm -hmm. реалност, няма да бъде толкова заближителна, защото някой я създа по някакъв начин тя си има точно определен на цел. А мислиш ли, че именно защото фотографията все пак пресъздава, макар и стилизирано много често истинския свят, нашата среда, тук материалната, а не виртуалната ни реалност, ще се превърне в обежище. Колкото повече се засилва тази вълна да се виртуализираме, толкова повече фотографията ще бъде онова, което да ни помага да стоим малко в реалния свят. Силно се надявам да бъде така. Защото фотографията е това, което ще ни показва, какво е. Нали, знаеш и в, особено в сегашното време, войни особено нали, това нещо, което се случва в Украина, няма как да не го, да не го покажем Ето, също време имаш фотографии, които са там. Тях също ги убиват. Нали, сега наскоро се случи случката с, мисля, че един фотограф на Нью Йорк Таймс. Те са там. Те правят снимки, за да може това нещо да остане. По същия начин, връщаме се назад във времето. Робърт Капа, той не е ходил на деня ди, защото му е било кеф. Той е знае, че това нещо ще остане за едното поколение и те ще видят колко е гадно действителност и няма да се връща назад. Пак, нали? Самия Робърт Капа, той умира по време на война. Mm -hmm. Стъпва върху една мина. И. И до там. Както виждате, жена е бил чал какао. <съкъл> И. Да. Неговия живот е такъв. Във всяка една война той е тичал, блъскал се. В сега... сегашното положение, фотографи са тези, които казват: Това е реалността, това нещо се случва. Ние ви даваме тази информация, до голяма степен. Между другото, пак е много интересно, че фотографията е сравнително анонимна. Да, много често познаваме снимките, без да знаем изобщо, кой е да, фотографът, който ги е, е направил. Да, ще кажеш пак ето, Стив Макъри. Чакай, кой беше този? Видях една много яка снимка, обаче нещо, да, което може няко... да кажеш, чакай да ти да, я покажа. Да, а, ето това е Стив Макъри, нали, ала Нали, а, има пак ни такива Военни снимки, които съм виждал много, такива, които те са променили света, нали се воят. И пак Таймс изкараха 100 снимки, които промениха света. Mm -hmm. Ами на 98% дори аз като фотограф не им знам имената. Да. И до денеж. аз не мога си по... Аз знам тази снимка. Тя е в главата ми. И затова и фотографията е анонимна. Ти ще снимаш дадена, а, примерно, холивудска звезда. Но някакси никой не си спомня кой е този фотограф, който. Нали, ще кажеш, айде, Ани Лебовиц, обаче Ани Лебовиц е постоянно, постоянно се повтаря в mm -hmm. пространството. Ти затова, затова го запомняш. Робърт Капа, защото постоянно с тази снимка от uh, Дения Ди, никой не си спомня, че всъщност той е направил едни от най-страхотните портрети на Джон Стайнбек. Mm -hmm. А те са уникални. Те са uh, автопортрети, портрети временно. Заедно с Джон Стайнбек в едно огледало. Сещам се кои са, да, като каза автопортрети, и портрет. Да, сетим, да. да. Става и също, обаче, ето, като каза, е. ма това е Робърт Капа ли го mm. Да, той е също си великолепен а, такъв фотограф, а, нали, великолепен порт, портретист. портретист. Mm -hmm. нали, в, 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 по среди има фотографии, а има и Кирил Станоев, който е великолепен той е всъщност художник. Mm -hmm. И неговите цветове, начина по който той структурира. Като картини. Като ренесанс. Просто истински ренесанс е, буквално, нали? Не знам кой е, виждан. Тициан. Той е абсолютен mm -hmm. Тициан. Нали, просто, просто е. Фуф, нали. Има и такива фотографии, които, обаче, ако някой види странични, то няма да си спомня кой е той. Защото просто така ще се случи. Но всеки винаги снимката остава. Имаше една страхот, страхотна фраза на Тери Прачет в края на последният герой, който мога, мога трябва да ще, ще я, ще префразирам перефразирам спрямо идеята на фотографият. Никой не помни фотографът, фотографията остава. Фотографията остава. Може би римляните това биха казали, ако <съкъм> днес си създаваха сентенции. Абсолютно да. Нали... Думата отлита, фотографията остава. Завинаги, да. Той имаше и нещо географията, бях покази под дом. Спомните, избедняват фотографията ми. Жесток, жестока пак, нали, в, тяхното, в тяхната книга за те най-добри фотографии на, днеш... фотографии на днешна географика. Там, там му казаха това нещо. И Помни си, че снимката беше също на Сатурн с mm -hmm. Хъбъл. <сък> никой не си спомня кой. Не, никой не. Те знаят, че ето Хъбъл е телескопа, който. Да. Никой не си спомня обаче кой е учен там е натиснал копчето, за да може да стане тази да снимка. Да, стане тази снимка, да. да. Е. Еми, накрая остава да поздравим, може би ти я спомена няколко пъти женати, Кати, която доста дейно участва също. Кати, обичам да казвам, че тя е вторият фотограф и огромната идея, която стои зад етюдите на София е човек, който винаги има е бута, така ще го кажем. В... От... Може да се каже, че етюдите на София преживяха абсолютен ренесанс в момента, в който Кати каза ти няма ли да си сниш, бе? И тогава също се получава това нещо, че всъщност тя ми дава настройката, която, която... ми помага. И всъщност и до голяма степен идеите, които се сътворяват, ги правим заедно. Това е страхотно. Примерно, бъдещата, тази идея, която правим за Балканите, я правим заедно. Mm -hmm. Заедно я творим, заедно я мислим. Така че да, тя определено заслужава... Похвала, поздрав и всичко. Заслужава ги. Ами, благодаря ти. На мен беше много приятно да си поговорим днес за фотография. Даже, честно казано, се чудя защо за толкова години, в които се познаваме, никога не сме го провели този разговор. Но ето сега ще бъде увековечен, така че и други да му се насладят. Супер. Ще се радвам. Благодаря и аз. Проектът се осъществява с подкрепата на столична програма Култура. За да не пропускате нищо от това, което правим, последвайте ни в социалните мрежи. А ако искате да ни подкрепите, можете да го направите на Рацио БГ, наклонена черта, Сапорт.